Добре дошли в нашето видео, където ще ви представим един уникален комплект от мивка и смесител в изискания цвят злато, създаден специално за вашия модерен дом. Този комплект не е просто функционален, той е изящен и луксозен, предоставяйки ви комфорт и стил в едно. Изработен с висококачествени материали и оборудван с иновативни характеристики, този комплект е перфектното допълнение към всяка кухня. Мивката е проектирана с завладяващи размери и функционалности, които ще улеснят вашите ежедневни кулинарни задачи. А смесителят, представен в прекрасния цвят злато, не само ще ви осигури безупречна производителност, но и ще добави изтънченост и елегантност във вашия кухненски интериор. Не пропускайте възможността да трансформирате вашата кухня в оазис на комфорт и красота с този екземплярен комплект. Изберете най-доброто за вашия дом сега. За повече информация и поръчки, посетете нашия уебсайт. Благодарим ви за вниманието.